Здравейте, потребители на YouTube и VBOX 7, аз съм скейтър, при мен е Цветомир. Кажи здрасти. И така може да не се чува, така че извинете. Сега ще направя един епизод специално, защото станах на 130 ниво и отключих нов мап, който е Париж. Ето го, както го виждате. Това са ми показателите и това ми е героят. Това е моят отбор, Happy Team. И ето го и Цветомир, който се пише No Name 123 или 123. Ето го. И сега играеме Hero Zero, както ви казах. Сега ще пуснем някоя мисия. Аз ще пускам мисия, не знам за тебе. Аз гледам да таковам за Хайде към Бразилия, да напълня мисиите, да направя тази мисия, но няма ми стигне 2 дни, няма ми стигна да ги направя, така че няма. Какво? Да. И 22. Сега искам да ви кажа, да се извиня за лага, защото в момента обработвам клип. И значи пак клипът е на Hero Zero, само че го правих преди 2 дена и така. И сега ще снимам. Та сега да видим с облекалнята, да няма някакви хубави, защото аз съм ги отворил. Имам 3 пълнички, 191 438 лева или монети. Спортен фен, екипировка на Южна Корея, на Швейцария и спортен фен, екипировка на Аржентина. Мисля. По-точно аз ми харесва това спортна фен екипировка на Алжир и на Бразил. Наши в шопа какво съм намерил? Миниатюрни футболни топки и снаряди. По 150 снаряда, легендарни, 9 понички струват. Имаше един кусок се бих с него, той му ще такива легендарни понички. Да. Добре. Това ние групата имам 5 милиона и нещо, 46 879 лева монети и 14 понички, 3 от тях дарих тази сутрин, да, в 11:56. Да, набираме членове. Имаме място 23 човека. Може да влязат. Също, ако обаче на No Name 123, който е съветник. Също може и на Гърво 1104 да пишете, ако искате да влезете в Happy Team. Изискванията трябва да са ви, че трябва да сте над 60-то ниво и това е. След 1 минута и 57 секунди ще ми свърши мисията. В 15:26 ще приключи. Напълних клетките и зъби с зеленчета ми. И то това зеленче дава 3 точки. Клетките на зъби дава глави. Но беше запишите. Искам да ви кажа още нещо. Ако искате също да се включите, но и нямате възможност, трябва да внесете такса от 10 понички Или ако не сме на линия и тримата, Арен 100 аз
NoName Светомир и Гърнес04, може да ни напишете, че искате в нашия сайт happyteambg1.aloe.bg или в форума на HeroZero. Или просто да напишат съобщение по акаунта. Да, или някои от тези, които са на линия, които са съветниците. Ама този да е 10 почти от потрачите пари. Да, точно, че трябва да ги купим. Но ако нямате възможност, може да влезете в отбора, като първо да имате показатели над 780 и второ да имате много слава. И, значи, например, ако сте 57 и имате тези необходими неща, може да влезете в отбора. И сега ще ви покажа сайта, който е happyteambg1.aloe.bg. Извинете, че се вижда в такова малко прозорче, но съм направила по екрана на HeroZero. И ето, това са happyteambg. Тук имам това е анкета, тук ако го харесвате или не. И така, нека се върна в HeroZero. И мисията мисля, че приключи. Да видим дали ще бием. What the fuck. Цветомира, след малко ще видиш, като се бия, ще видиш срещу кой се бие. Срещу Франческо и Франческа. Да, и така май ще ги бия. Така. След малко няма да лаги, защото след като обработвам и значи правя две обработвания, едното с Sunny Vegas, другото с Camtasia Studio 8. И лагва ми само онлайн играта, иначе компютъра не лаги. Само тези. Всъщност видеокартата ми е доста слаба. Не доста обикновена карта, само че не знам защо ми лагат, когато обработвам клипове с Camtasia и Sony Vegas. Не, още, да, и с Corel Video Studio също обработвам в момента един клип и така. Сигурно за това лаги, не знам, моля пишете ако знаете. И това сега ще ви покажа историята на отборните битки, които са загуби, победи. Сега ще ви кажа точно колко загуби и точно колко победи сме имали на нашия отбор. Значи, 366 отборни битки, от тях 198 атаки, от тях 168 защити. Имаме 185 победи и 181 загуби. И 53 победи над банди. Воювали сме с 181 банди. 21 дни сме изстреляли и имаме 0 трофея в притежание. То всъщност как се взимат трофеи? Цури, ти знаеш ли? Защото топ 40 на групите група пришла много трофеи, са 5 трофеи, не 4 на 5, всъщност това тези трофеи си бил много трудно, това се биеш много да значи искам да ви съобщя, че нивото на щаба е до 23 играча и когато съберем 150 пълнички, които вече бяха похарчени, ще го подобра и ще стана 24, за да може да влезете повече хора и да се забавлявате в Happy Team. Сега мисията ми ще се свърши в 15:41. Сега да направим някаква битка, двубой. Така да видим Виктор. Да си кажа нещо, най-силният отбор е най-главният отбор, най-слабият му член е с 50 000 слава. Вот И е 107 ниво. Няма един дето на отбора, на 60. Нашият тим е 1000 пъти по-слаб и като го развием и
И ние ще имаме така. Сега то не става. Добре, ще атакуваме този. Да видим какъв ще ни е късмет. И биме го. На 117. Така, фотофиниш. Бустерите ми да ги удължа. Забравих да си удължа бустерите. И да ви кажа, в лятна вакансия сме и отвън в момента въобще не е лято. Всъщност е редовно, има облаци. При вас как е във Враца? Момент, аз ще... Тук... Да бе, чакай да ги махна тия неща. Момент, откъде защо ми лайк. Така. Върнах се. 38%. Клипа е 10 минути вече. Вече 11 стана. Да. Имаш две пълнички ли? Аз имам по 3 пълнички. И имам помощник, който е на 30 ниво. Чакай да ти го покажа помощник. Да ви го покажа. Неговия помощник е куче, дами и господа. Ето го, куче. На 20 ниво. Какво стана, бе? Нали имаше още едно лилаво? Сега ще видите котката на неговия помощник. Аз си покажи котката. Чакам да. Турналия? И ето му котката. Ето я. Това са му показателите. Имаш показател на почти 1000. На 2000. Аз па 1000. Ми остави си я де. Искаш да развиеш? Почни котката от първо ниво. То едно и също, ще ти подсилва пак, ама не знам как ли искаш. Ние го видяхме вече. Окей, мислим да спираме епизода. Това беше от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако така, дайте му един лайк и довиждане.